Здравейте, ние сме за Champions. Добре дошли в нашия канал. Ние сме една групичка от 4 човека, които ще ви забавляват тук и ще качваме различни видеа на различни игри. Сега ще изборим имената на хората от екипа. Значи, аз съм Фоксов, ако не знаете. Тук в този канал мисля да снимам на Minecraft, на CSGO, на някакви такива видеа. Вторият човек е Огнемир, а той сигурно ще си има на Minecraft, като си купи нов компютър. Третият човек е DCSPO, той сигурно ще си има на Minecraft също и на там Clash Royale и Clash of Clans. Също Хенгай също ще си има сигурно на Minecraft и на Clash of Clans, Clash Royale. И се надяваме това, което правим в канала ни да ви хареса. Тук се събрахме за да ви забавляваме. 4 човека обединихме канала си в един сцено и ще качаме някакви там странни разнообразни видеа, които ще ви запълнуват времето от деня, ако например нямате какво да правите. И ще се постараем като цяло да качаме редовно, защото аз по принцип няма да мога постоянно да качам, затова и другите ще са в този канал. И също това по принцип трябваше да ми резервен канал, ама решихме да го направим един групов канал. И да, това беше информацията за нашия канал. Ние бяхме The Champions, надяваме се това, което правим да ви хареса. И да, до скоро.